Здравейте, приятели! В Испанската ла Лига Валядолид приема Райо Валекано в един от двобоите в съботната програма. Валядолид влезе в много лоша серия и бързо се озовава в дъното на квестирането. Но тук среща Райо Валекано, който в 4 поредни двобоя не познава вкуса на поражението. Една победа и 3 равенства поредни. Много труден мач за прогнозиране от гледна точка на това, че със сигурност домакините от Валядолид много скоро вероятно ще прекъснат тази негативна серия. Знаете, няма вечни серии, нито от победи, нито от загуби. Има изключения, разбира се, но очаквам Валядолид да спечели някъде, защо не и тук. Затова аз тук предпочитам да играя гол-гол, коефициентът е около 2.05. За мен може да е малко рисковано, но по-скоро така, отколкото да търся някакъв знак, а наистина в знаците този път не мога да ви помогна. Мачът си е труден за прогнозиране. Реал Мадрид посреща Вилереал в пореден матч, в който се сблъскваме с много нисък коефициент. А тук един срещу друг на практика играят втория срещу третия временното класиране. Реал е с 18 точки, Вилереал е с 17, но дори и тази близост от само една точка в полза на кралете не кара букмекерите да дадат малко повече от 1.23, 1.25 за единица. Така че от мен над 4.5 корнера първото по време, смятам, че още през първата част ще има повече голови удари, затова си играе любимия пазар. Довиждане! Ботев Пловдив, Левски София, едно от най-големите дербита, бих казал, в българския футбол. В събота вероятно ще бъде хубаво време, още през седмицата домакините не започнаха да отброяват продадените билети. Очаквам огромен интерес към срещата и стадиона да бъде почти пълен, разбира се, с основен принос на феновете на Ботев, но и с, разбира се, полагащата се част на Левски, защото този двобой наистина винаги представлява повече от огромен интерес за българския футбол, независимо в какво състояние се намират двата отбора. А сега двата тима реално са в челото на класирането, разбира се, с повече точки и по-предно класиране за Левски. Но с сигурност пък и Ботев Пловдив ще иска да се представи максимално добре срещу един от водещите отбори, така да се каже. Но Ботев също е сред тях. Последната победа на Ботев срещу Левски е преди повече от 3 години. Поглеждам, защото съм си записал август 2021 година 3-1, когато се разписаха Тодор Неделев, Антуан Баруан и Симеон Сочев си вкара автогол. Така че вече 3 години Ботев не успява да сломи съпротивата на сините. Какво се случва от началото на сезона? Любопитното продължава да бъде в резултатите на Ботев. Седми пореден матч през миналия кръг с резултат 1-0. Забележете, 7 поредни матча с 1-0. Това наистина не се вижда всеки ден и във всяко първенство. 5 пъти Ботев успя да спечели с този резултат. Имам предвид 1-0. 2 пъти загуби с 0-1. Какво се случва с домакинствата на Ботев? Реално Ботев заради преместване на кръгове, 2 отложени двубоя, реално Ботев изигра само 2 домакинства до момента. Едното беше дербито с Локомотив 2-2 и загуба от Спартак Варна 0-1. Всички останали двубои са навън като гост. Аз тук ще играя Х2 и под 3.5 гола. Смея да твърдя, че Левски е солиден, представя се добре. Изключвам отново единицата победа за Ботев според мен. Тя би била малко по-изненадваща, ако се стигне до нея. И аз си мисля, че тук Левски няма да загуби. Одинезе срещу Лече, матч от италианската серия А. Одинезе започна много добре сезона, знаете, с поредица от добри резултати, но след това бързо-бързо се върна около средата на класирането след 2 поредни загуби. Едната беше от Рома, но Рома имаше смяна на треньора, притиснати до стената и съвсем логично тогава прогнозирахме победата за Рома и съответно загуба за Одинезе. След това гостуването на Интер също бе загубено от Одинезе, а сега обаче тук домакинства Одинезе на Лече. Ще играя едно хикси под 3.5 гола. Лече е много по-слаб отбор и като резултат, и като потенциал според мен на този сезон. Но аз ще се застраховам. Единицата, разбира се, че е по-добрия вариант като големина, като стойност на пазара, на ставката. Но тук аз ще играя едно хикси под 3.5 гола.
Събота, Аталанта срещу Дженуа. Тук няма много какво да се коментира. Играе единица за Аталанта. Втората ми прогноза е над 1,5 гола за Аталанта. И двете мои прогнози носят около средния коефициент. Разбира се, втората ми прогноза минимум 2 гола за бергамаските е малко по-висок. Аталанта трябва да започне да влиза малко в по-сериозно темпо, защото на практика колебливи резултати в серия А, а и като цяло само една победа в последните си 5 двубоя в всички турнири и само 2 от началото на сезона, твърде малко за участник в Шампионската лига реално. Дали Аталанта ще бъде изморен от седмичния си матч с Шахтьор Донецк в Шампионската лига? Сигурно да. Но така или иначе тези отбори, като са решили да играят в евротурнирите, ще имат и своята подготовка. Така че тук това са двете мои прогнози за Аталанта Дженуа. Шампионът Интер посреща Торино в един матч, който снижава много коефициентите за единица и това е ясно. Колкото Торино да се представя добре и да бъде симпатичен отбор, все още да бъде такъв, сами разбирате, че няма особени аргументи при това гостуване. През седмицата Интер 4-0 срещу Цървена звезда в Шампионската лига. Нищо необичайно, неочаквано, нелогично. Напротив, резултат напълно очакван. Торино. Обръщам внимание на Торо, защото отборът стартира много добре. Бе в челото на класирането. След това обаче в последните си 2 двубоя записа 2 загуби. Отпадане от Емполи за купата на Италия и загуба от Лацио с 2-3 в първенството. Ще играя в корнери, моите любими корнери, над 9,5 тъгови удари залагам, за коефициент над 1,90 забележете. Това е коефициент, който, ако разгледате внимателно, е един от най-добрите, една от най-добрите опции при положение, че единицата над 2,5 гола и така нататък са изключително ниски. Имайки предвид, че Интер твърде вероятно е да има превес във владението на топката, да има много повече атаки, опасни или не, няма значение, повече слизания към вратата на противника, се очаква да има и повече голови удари. Няма да се разсърдим, ако и Торино натовари тази наша прогноза с колкото се може повече корнери. Така че, колкото се може повече, толкова по-добре. Просто ние тук търсим да минем пазара над 9,5 корнера. Леверкузен и Холщайн Кил. Тук дори не си струва да коментираме какво дават букмейкерите за единица, защото тя на места спада под 1,10, но така е. Разликата в класите, амбициите, потенциал, пари, всичко е много различно. Едните са тук, другите тук. През седмицата Леверкузен записа паметна победа над Нила с 1-0. Казвам паметна и си държа на думата, защото след години никой, повярвайте ми, няма да помни в Милан в какво състояние е бил, дали е онзи Милан, в който аз си помням с Малдини, Амброзини, Кака, Пиро или пак онзи с Франко Барези, с Коста Курта. Не, поведение Милан и точка. На Бай Арена, така в долната част на стадиона, където са подстъпите към Мъста Палата, бях през есента. Там има снимки на паметни двубои. Там са мачовете с участието на Бербатов през онзи паметен сезон. Шампионска лига, когато бяха победени Ливърпул, Манчестър Юнайтед, на финала с Реал Мадрид. Така че там не пише кой в каква форма е бил и кои футболисти е използвал. Така че тук победата си е победа. Леверкузен се справи, за което шапка им свалям. Те продължават да изненадват и да изумяват със своето постоянство и представяне. Тук ще играя най-резултатно по време да бъде второто, очаквайки Леверкузен да вкарва малко повече голове второто по време, или пък поне много се надявам защитата на Холщайн Кил да издържи напора през първата част. Разбира се, малко на късмете тази прогноза, но наистина надявам се да се случи и през второто по време да има повече голове. Довиждане! Бохум посреща Волсбург в един от двубоите, в които и двата отбора не правят най-добрия старт, на който са способни или вероятно, който са искали. Бохум все още няма победа в първите си 5 мача. Поглеждам, че Волсбург е с 4 точки от една победа и едно реми. Въпросът е, че Бохум в предишното си домакинство не успя да се справи дори с Холщайн Кил, който е отявлен аутсайдер в класирането, така че това говори достатъчно за, може би, за моментното състояние на Бохума. То не е никак добро.
Рисковани са и в същото време пазарите за гол-гол над 2,5 гола. Погледнах ги, те носят около средни коефициенти 1,60, 1,50 и нещо. Така че няма смисъл да се играят, поне според мен. Тук аз ще играя нещо, което в последно време използвам. Първия гол да бъде след 28-та минута, който коефициент, който пазар всъщност, ни носи коефициент около 2,15, за мен много, много по-стойностен, разбира се, от гол-гол или над 2,5 гола, защото в Зара винаги го има. Ще играем 2,5 гола и те ще завършат 0-0. Така че първи гол след 28-та минута. Вердер Бреме посреща Фрайбург в един двубой, в който поне за мен не е лесен за прогнозиране, защото Вердер, например, няма победа в домакинствата си от началото на сезона, спечели две поредни гостувания. Но трябва да добавим също кои домакинства ще, за да няма победа реално в двете си домакинства. Отборът игра с Борусия Дортмунд и Байер Мюнхен, което от всякъде са двубои, в които няма как да ги сложиш в графата сигурни победи или пък да вземеш някакви много точки. Фрайбург е меко казано хъзгав отбор, знам си го още от преди 20 кусор години от Еврофутбола. Любими отбор Фрайбург, и тогава имаше легенда за Удинезе, че не се играят Фрайбург и Удинезе особено. Ето вижте, Фрайбург победи Хайдехайм с 3-0 като гост, в миналия кръг загуби 0-3 от Санкт Паули. Идете ги хванете, честно казано, нали, и после кой какво познава. Аз ако някой е хванал двойката на Фрайбург Санкт Паули, ще го поздравя лично. Тук ще играя 1х и над 1,5 гола. Това е първата ми прогноза. Но ще добавя и втора прогноза, която е 1х и под 4,5 гола. Двете имат разлика, разбира се. Тоест ние тук търсим минимум 2, 3 и максимум 4 гола в двубоя. Смятам, че с така зададените от мен ограничения имаме не малък шанс, защото само се моля наистина първия ми пазар, който е 1х и над 1,5 гола, да излезе, т.е. да има минимум 2 гола, защото този път изневерявам на любимия си пазар 1х и под 3,5 гола, така че този път това са двата мои избори. Довиждане! Санкт Паули приема Майнц 0-5 в един от по-малко интересните двобои от програмата в събота на немската Бундеслига, макар че стана въпрос в една от предходните прогнози за Санкт Паули, който в миналия кръг отиде и разби Фрайбург с 3-0 като гост. Наистина няма ловен е такъв матч. Майнца също има една победа. Тя също бе постигната като гост от началото на сезона. Тук, ето че се връщам отново на любимия ми пазар. 1х и по 3,5 гола. Ще кажете, едно и също. Този път пазарът ни носи коефициент почти 2. И честно казано, аз го предпочитам пред много пъти, пред обикновения овър 2,5 или пред гол-гол. Особено гол-гол този кръг в Германия са много ниски коефициентите. На места стига до 1,70, 1,70 и нещо, но къде е 1,70, къде е почти 2. Защото така предложен от мен, пазара носи коефициент около 1,96. Довиждане! Днешната събота съм приготвил малко двубой в една права колонка. Както имаше едно предаване на времето, събота късен следобед. Мнозина от вас вероятно още не си го спомнят, защото не са били родени. Аталанта Дженуа единица, тук играя единицата за Аталанта, която ви предложих и в обикновен залог в сингъл. Лил Тулуза едно, като цяло хич не обичам да играя Франция, но тук смятам, че Лил е време да постабилизира малко изявите си в Лига 1, тъй като наистина до момента са твърде колебливи. Минаваме в Турция с двубоя Стамбул, Башак Шахир, Кайзери Спор. Домакините са много солиден отбор. 4-1-1 е баланса им в първите 6 мача в двете си домакинства до момента. 4-2 Саланя Спор, 5-2 Анталия Спор. Две домакинства, 9 гола. Истанбул Башак Шехир според мен е сериозен фаворит срещу кретащия в дъното на класирането Кайзери Спор. Отиваме в Полша. Лех Познан срещу Мотор Любин. Лех Познан е фаворит, не само това, но е и лидер в класирането на Полша. Едва ли би допуснал поражение. 6 поредни победи за Лех Познан, а от 10-те си мача 8-1-1 от началото на сезона. Така че тук не ни остава нищо друго, освен единица. Слава Братислава срещу Тренчин, една единица, която
допълва нашия акумулатор. През седмицата Слава Братислава се изправи срещу големия Манчестър Сити. Да, разбира се, загуба 0 на 4. Тук въпросът е колко бързо успява да се нагодят играчите на Слован от Шампионската лига, от този сън, защото за тях това е празник, и бързо се връщат, колко бързо се връщат в реалността на словашкото първенство, изправяйки се срещу откровенно в пъти по-слаби отбори, но дано няма такова подценяване. Слован Братислава тук да си спечели. Именно от това се опасявах, но поглеждайки и класирането, Слован не води с много пред втория. Мисля си, че са само една-две точки разлика, така че тук играе единица на Слован Братислава и една висока единица в Швейцария. Люцерн срещу Лозана. Над 2,10 коефициента. Люцерн е лидер в Швейцария. Да, лидер е. Заедно с още два отбора. 5-2-1 баланс от началото на сезона. Не знам защо е толкова висока единицата. Като цяло Швейцария има много добри двубои. Винаги поглеждам на там. Съветвам ви и вие да го направите. Защото си има едни по-силни тимове в началото на класирането, които им дават доста високи коефициенти. Макар че в случая Люцерн играе срещу Лозана. Ако не се лъжа, Лозана е един от последните 1-2 отбора в класирането, а първия срещу последния, сами разбирате, че 2-10 е тотално подарък. Довиждане!